Сред най-атрактивните участници на есенното изложение BataAgro беше фирма Eritrade, официален представител у нас на бранда Deutzfahr. Eritrade е една от утвърдените фирми на нашия пазар и наше задължение е винаги да участваме на изложенията, които организираме в BataAgro. Смятам, че тази година за нас е доста добро изложението, защото 2-3 седмици преди изложението ние направихме една серия от демонстрации с цяла България с нова технология, където показахме най-новия ни модел трактор Deutzfahr 9340 в комбинация с култиватор, стърнищен култиватор на немската фирма Кьокерлинг. Смятам, че резултатите бяха доста добри. Посещаемостта на тези демонстрации беше добра. Клиентите дойдоха, видяха, запознаха се с технологията и с машините в детайли. И сега в момента вече наистина могат тези, които са разбрали, че трябва да си закупят точно тази техника, да дойдат на панаира и да я закупят съответно. За Eritrade присъствието на изложението е от полза и за компанията, и за земеделците. Едно такова изложение винаги дава възможност на фирма като Eritrade вносител да се свари часовника с другите вносители. Смятам, че са полезни от една страна за самите вносители и от друга страна смятам, че изложенията са полезни, защото клиентите могат да дойдат и вече да видят на едно място всичките марки машини, които се предлагат и разбира се да изберат най-подходящата за тях. Надявам се Deutzfahr. Защо да предпочетем тракторите Deutzfahr? Deutzfahr е една доста известна марка. Наложила се и утвърдила се не само в България, в световен мащаб дълги години наред като бранд. Смятам, че в наше лице марката Deutzfahr има един изключително добър представител. Високотехнологични машини. Смятам, че като качество и цена на машината сме в топ 3. Deutz във всяка една година непрекъснато подобряват и измислят нови технологии, които внедряват в своите машини. Основните предимства на тракторите Deutz, това, че са високонадежни, икономични машини и които имат, според мен, отличен баланс между съотношението между качество и цена, което е на пазара. Вчера имах среща с клиент, който аз лично не познавах. Мисля, че беше в района на Пазарджик. Бях приятно изненадана, когато дойде, за да ми стисне ръката и да каже: госпожо Левтерова, искам да ви кажа, че аз работя с Deutzfahr на 20 000 мото часа. Елате, заповядайте в моето стопанство. Искам специално да видите тази машина. За мен това е най-добрата машина, която може да съществува на пазара. И аз, разбира се, след панаира, след изложението, ще отида да видя Deutzfahr на 20 000 мото часа работещ. Това е най-добрата реклама за една машина. За мен, да. На есенното изложение BataAgro от Eritrade представиха пълната гама трактори на Deutzfahr. Пета серия с мощност до 130 конски сили, шеста серия от 130 до 210 конски сили, трактори от седма серия в диапазона от 220 до 260 конски сили. И последната новост – девета серия, при която мощността на тракторите достига до 340 конски сили. Освен това, представяме и три модела комбайни – шеста, седма и девета серия, значи, които се различават по своя капацитет, по мощност на двигатели, по дължина на хедери и по производителност. От тази година предлагаме на пазара изделия на фирмата Кьокерлинг, която е водеща в Европа. Днес виждаме един стърнищен култиватор, който коренно променя технологията на обработка на земята. Характерни за култиватора са притъпкващите валяци, конструирани по специфичен начин. Валякът се пълни с пръст и контактът е земя в земя, което подготвя идеално почвата за посевите. И другия модел, това е прецидбен култиватор, също на фирмата Кьокерлинг. Устройството е също с специфичните притъпкващи валици, които са уникални за Кьокерлинг. Изключително много се държи във фирмата на качество. Всички профили там са бешевни, теглени са. Това съответно води до малко по-висока цена, но безкрайно високо качество.
Иритрейд има 9 бази, с които покрива цялата територия на България. В летния период, по време на кампания, фирмата открива 24-часов телефон за заявки и до 24 часа евентуалните повреди се отстраняват от сервизните специалисти.